Мъжът, когато той е истински, жената от нея няма по-щастлива. Тя разцъфтява, тя се усмихва, тя е влюбена, тя е толкова нежна и казва: той ще го направи. Помогни ми. Винаги жената е в женската енергия, защото мили мъже, ние имаме голяма нужда от вашата мъжка сила. Ние имаме нужда от това някой да мисли с 5 хода напред, а ние просто да го следваме. Никоя жена не иска да бъде силна. Тя иска да си е просто жена. Но когато вие изпаднете в дупка, ние тогава започваме да ви спасяваме. Защото се чувстваме длъжни, защото помним какво е било. Но стига това да не продължи прекалено дълго, защото тогава жената се превръща в мъж. И точно тогава започват проблемите. Защото инфантилността на вас, мъже, прави от вашите жени от едни нежни, галевни, мили жени, груби, заедливи и неромантични, и такива жени, които не искат да правят секс. Задавали ли сте си въпроса, мили мъже, колко е важно вие да запазите самообладание, каквото и да ви се случва, и да не очаквате от вашата жена да ви спасява, да си застанете на мястото и без значение какво минава през вас, дали бури, дали уволнение, дали нещо, което ви е стигнало в живота. Да, разбира се, ние ще ви подкрепим, но вие не забравяйте, че сте мъже, защото иначе се получават аномалии и това никога не свършва добре. Затова, мили мъже, когато имате нужда от помощ, посетете специалист, той да ви помогне как да върнете вярата в себе си. Ние, разбира се, ще ви подкрепим, стига да не е прекалено дълго. Защото тогава всичко отива по дяволите. Бъдете истински мъже и ни позволете и на нас да бъдем истински жени. Ако имате нужда от помощ, пишете ми на лични. Аз съм Бахов терапевт, квантов практик и се занимавам с взаимоотношенията на хората. От това как да ти върна силата, да ти върна вярата, от това да бъдеш отново истинския мъж или отново да бъдеш истинска жена. При желание се свържете с мен на телефон 0887 085 999.